Кръвта ми пее самодива. Какво направи с мен? Какво направи? Като огън душата ми разпали. Как чувствата ми омагьоса, защо с обичта си ме жигоса. Кръвта ми пее самодива. Звездна нощ летя при тебе дива. Луда страст, любовни тайни, дъхът ти ме облива с нежности безкрайни. Танцът на телата еротични птици, в гърдите ни се любят огнени искрици. Невидима ръка на скулптор ни извая, душите ни покръсти с любов от рая. Сърцата ни в едно приливат в ритъм, влюбени в житейски алгоритъм. Разпятие безмълвно с тебе да позная. Сърце ти клето от любов, без думи ме омая. Душите ни в едно прегърна, греховната любов с венчание отвърна. В ръцете ти от обич се предадох, животът си на теб отдадох. Рецитира и написа за вас Лили Алексова.